В това видео ще си говорим за серум за коса. doTERRA имат готов серум, Root to Tip се казва, готов серум за коса с помпичка. Много е хубав. Той е с всякакви различни етерични масла вътре, включително и розмарин и кедрово дърво. Но по препоръката на Емили Райт, аз ви пуснах преди това едно видео, в което тя разказва как се почнала да губи коса след многото операции, които е минала за устната кухина. И от всичките упойки, това е което и се отразило, че е почнала наистина да губи количество коса. И тя всъщност е използвала, в видеото, в което тя показва, тя използва този за Sensitive Skin, базово масло на doTERRA, което беше обаче лимитирано. Затова тя препоръча, който от вас няма това, може да използва серума за коса като основа и просто да го обогати с още розмарин и кедрово дърво. Иначе, ето това е базовото масло. В него тя слага 20 капки розмарин и 20 капки кедрово дърво. А сега ще вземем серума за коса. Ето го серума за коса. Истината е, че на мен ми взе така малко време да разбера, че може да се отваря. Мъжа ми малко ми помогна. Но ето може да се отвори бутилката, може да видите вътре. Това има естествено базови масла и всякакви етерични масла. Има включително и освен розмарини и кедрово дърво, има и евкалипт, има и лавандула, има и други етерични масла. Вътре може да прочетете в сайта. Но аз ще го взема този серум и ще го обогатя с около още 15 капки вътре. Ето така ще капнем малко по малко. Кедровото дърво е малко по-така бавно капещо масло. 2, 4, 5. Трябва малко повече търпение тук. Това е базово. 9, 10, 11, 12, 13, 14, да кажем, че са стигнали 15 капки. И сега ще сложим и толкова и от розмарина. Между другото, вие може и с чисти масла просто да си правите масаж на скалпа. След малко ще ви покажа как. Така, това капе бързо. Перфектни сме. И сега може хубаво да го затворим маслото. Това ще трябва малко сила, за да се затвори както трябва. Okay. Ето, затвори се хубаво. И сега виждате тук помпичката, просто се изкарва от него самото масло. Не знам дали го виждате. Почва да ми тече по пръстите. Това нещо няма проблеми да се втрия в самите корени и не се измива. Не трябва да си миете после косата. В случая аз тук съм си вързала малко косата, но просто слагате на няколко места, хубаво в скалпа. Трябва, даже когато имате пипетка, става още по-лесно, тя просто си капеше на няколко места. Ето така, не по много, всеки път по малко, вътре в самия скалп да го вкарате и върху косата. Няма смисъл да го измивате. Тоест, той е серум, който си остава, той затова се казва Root to Tip, от корен до края отдолу върха на косъмчетата. Ето така го оставате вътре в косата и хубаво си оформяте. Може и вечер да го правите това нещо. Допълнително, когато се сетите, едно от най-хубавите неща, които може да направите, то не само за косата, ами поначало, за да изглеждате по-свежи, по-млади и за супер така успокояване, е да си направите масаж на скалпа. Всичко, което е свързано с фейс йога, ще видите, че там супер много работим и върху скалпа, защото хората си мислят, че лицето е ето това, само ето това, което се вижда, но всъщност като говорим за лице и за глава, всичко, което е тук отзад, е също част. И много често там сме абсолютно схванати. Затова понякога ви препоръчваме ето така, просто да си капнете една капка, на мен ми капнаха две естествено, от розмарин, да ги прехвърлите ето така на пръстите и да си вкарате пръстите и хубаво да масажирате. Обърнете внимание на ето тук с палеца, ето тук долу, ето така да натискате хубаво и от двете страни. Пръстите едни срещу други. Просто ето така се едно вибрирате, хубаво си направете масаж на целия скалп.
Друго нещо, което може да направите е да си сложите розмарина и кедровото дърво в банята и когато си слагате шампуан, да си капнете вътре в шампуана, хубаво да си намажете косата и да го оставите така за известно време. Може да си правите други неща в банята. Знам, че повечето от жените, с които съм говорила, даже мият банята, докато се къпат, защото и без това са там. Така че свържете още нещо, изперете нещо, направете нещо на тялото си. Дали ще е скраб, дали ще е просто със сапун, да минете по цялото тяло, но го оставете така повече време, поне ако може 10 минути да остане върху косата ви и чак после изплъкнете. Розмаринът е едно от невероятните масла, които може да вкарате в банята и поначало да масажирате с него скалпа, също така и кедровото дърво. Надявам се, че бях полезна. До скоро виждане, ще се радвам да ми снимате и вашите серумчета за коса.